105 военнослужащи взеха участие в съвместното българо-американско военно-полицейско учение «Бдителен страж 2011», провело се на полигона край Ново село, намиращ се в община Котел. Бойците са от военна полиция, инструктори и военни полицаи от Националната гвардия на щата Тенеси и служители от дирекция специализирани полицейски сили към главна дирекция охранителна полиция МВР. Действията на българските и американските военни полицаи и на служителите от специалните полицейски сили на МВР бяха гледани от министъра на отбраната Аню Ангелов и началникът на отбраната генерал Симеон Симеонов, негово превъзходителство посланникът на САЩ в България Джеймс Уорлик, главният секретар на МВР Калин Георгиев, командващият съвместното командване на силите генерал-лейтенант Атанас Самандов и командирът на сухопътните войски генерал-майор Стефан Василев в присъствието на областният управител Марин Кавръков. Цел на учението е да се повиши подготовката на личният състав на рота военна полиция при прилагането на стандартните оперативни процедури и инструкции при мироопазващи операции за покриване на нивото на стандартите на НАТО за оценка на бойната готовност. Съвместното българо-американско военно-полицейско учение «Бдителен страж» започна на 20 август и ще продължи до 2 септември. Ръководителят на учението от българска страна е началникът на отдел «Контрол и охрана» към служба «Военна полиция» полковник Костадин Стойчев, а от американска майор Роберт Зиграф, офицер по операциите в щаба на 117-ти военно-полицейски батальон на щата Тенеси. На полигона беше демонстрирано военно-полицейско обезпечаване на сигурността на района, ескорт на VIP лица от взвод военна полиция с участието на военнослужащите от САЩ. При демонстрациите се използва високоскоростна радиостанция Харис за предаване на данни в реално време. При съвместното учение беше демонстрирано възстановяване на реда при групово нарушаване на обществения ред, съвместно с специализирани полицейски сили на МВР, евакуация на VIP лица от сграда, както и въоръжено нападение срещу ескорт на VIP лица. В акцията бяха използвани специализирани бронирани автомобили тип пясъчни котки, преодоляващи водни препятствия с дълбочина 80 см, с противоминна защита и отвори за водене на огън. За потушаването на протестите бе използвана специализирана машина с водни оръжия, чиято струя може да спре човек на разстояние от 70 метра. Автомобилът е високопроходим и има система за противодействие на атаки с коктейли тип Молотов. Центъра за подготовка на танкисти няма да бъде закрит, но предстоят съкращения. Това стана ясно от изявлението на министърът на отбраната Аню Ангелов. Съставът ще бъде намален с около 30% от 1 юли 2012 година, като министърът увери, че всички, които останат без работа, ще могат да кандидатстват за вакантни места в други поделения в страната. Над 1000 свободни места ще има в Хасково, Стара Загора и Ямбол. Аню Ангелов коментира и проблема с българските фирми, които търсят неизплатените им задължения от германската фирма изпълнител на строителството на постоянната база на полигона на Ново село. Когато става въпрос за взаимоотношения между частни фирми, не е работа на Министерството и на посолството на САЩ да се меси. Въпреки това направихме всичко възможно и при всяка среща с представители на Европейското командване и Германското посолство поставяхме въпроса тези взаимоотношения да бъдат решени. До сега по новия договор, който е сключен, няма оплаквания от нито една от българските фирми. Не са ми известни резултатите от съдебните процедури и се надявам, ако те защитят своите искания, да си получат обезщетението. За мен проблемът е от правно-частен характер, каза министърът. Това мнение изрази и американският посланник Джеймс Уорлик.